Здравейте хора, аз съм Lion BG с Sweet Tiger BG. Днес ще си чатим с Кучето! И така, на вашето име. Не бе, вашето име си напиши. Твоето име. Не бе, твоето. Само твоето име. Например, как се казваш? Не бе, чакай. Аз ще напиша. Мрачни. What? Това не е. Чакай от начало. Значи, например така. Чакай. Кучето започва да се заби на Евгений. Защо? Къде е защитото? Напиши защо. Защо? Кучето замисля сериозно, след минута вдига поглед към гената. Лайката. За какво говорихме? Каква? Давай, каква порода си? Порода си. Няма. Защо се интересуваш? Така. Б. Чат. Къде че? Чат. Не бе, заедно. Заедно спиш. Окей. Къде? Къде е я? Къде е чат помяр? Такъв е котишкия живот. Браво, майка ти. Ти ли те е учила на таки къде ти е щето? Не. Неща. Айде сега пък и ти. Надарен ли се правиш? Къде е щето? Да, защо? Това куче... Оба. Чакай, бегай. Аз не говоря къде ти е ясно? Говоря с помяри. Какво направя? Какво? Ми... Нищо, мисля, че криеш нещо от мен. Добре, дай. Давай ти си. Какво? Не кажи, нищо, напиши, нищо не крия. Да, точно. Нищо не крия. Добре, окей. Бе, ти ми развижи главата. Бе, ти... Така, той е голям тапанар. Да. Да, запиши, че ти пише твърде бавно.
Дръж направо ти го. Ти също. Ето, Не бе, от тук. Това. Това куче е много тъпо. Не. И защо аз? Защо? Защо аз, а не ти? Защо аз? Защо аз вече съм аз вече съм я размърдала, няма какво. Какво? Какво да му напиша? Какво ли? Какъв е той? Искаш? Добре. Какъв Е той. е? Ма не огъвай така микрофона, бе. Добре. Нали го? Май, той е толкова кут. Много съп. Много. Толкова тъп. Че да. Къде е жито? Раките са Умни. по-умни от Теб. теб. Кучето се Тра, ла. 8 пъти. Браво, я склона направо. Брашо. Браво. Направя. Направо. Не, бе, ти за кой стри цялото само бут трябваше да изриш. Така. Падни. Не искам. Гена. То се каже, че Гена. Гена. Ясно. Да. Не се срещат често такива като теб. Да. Гледай сега как ще му говорим само с да. Вече се чувства, че разговора все така изтъпява. Да. Евгений. Да. И какво са? Да. Гена, не се среща. Да. Нищо. Това мислим да от този епизод. Добре. Хора, това ще е днес. Чакай, още един път. Каква порода си? Чат Бернар. Не бе. Къде Защото не знам. не бе ли чат помяр? Бе ли чат помяр? Бабу! Чакай.
Кучето започва да чете на глас от една дебела книга в сегашната дерегулирана обстановка, икономическия съпровожда Хора! Чакай! Къде ще крия? Искай му да пишем, че снимаме. Трябва да снимам клип. И това. Което носи чеките на видео. И хора, това ще днес. Аре бе, не ме свършили. Което ляга по гръб и иска гената да започне да го учи. Ой, окей. Като това ти решава. Оф, Давай. хора, това ще днес от нас. Давай, казвай. Харесайте клипа, абонирайте, коментирайте и чао!